Здравейте от Булгар Прогрес. Искам да ви покажа комплекта четки, които продаваме в момента. Доста изгодно, така че който има интерес, ето този комплект се продава за 28,48 в нашия онлайн магазин. Комплекта съдържа 4 четки, 50 мм, 38 мм, 50 мм, 75 мм. 50 мм е скосена четка, много удобна четка за прави линии и отсичане около прозорци и цветове. Така че който има интерес, нека да задейства поръчка през нашия онлайн магазин или да се обади на нашия телефон да задействаме поръчка. Поръчвате днес и от 1 до 2 работни дни получавате комплекта четки на посочения от вас адрес. Благодаря ви